Много приятна изненада, посрещнаха ме със страхотни подаръци. Получих си най-накрая сертификата след 6-месечната програма и един страхотен тефтер. Завършила съм журналистика в Софийския университет и започнах работа на 17. Веднага, когато бях приета в университета, веднага започнах работа. И общо взето 13 години, дори може би малко повече имам плътно в редакции. До момента, в който не се появиха децата, излязох в майчинство и се наложи да прекъсна за известно време и да им се посветя изцяло. Бях по майчинство с близнаците, когато започнаха да си търся работа и вече да се оглеждам, да се замислям как ще се върна отново. Аз търсех нещо почасово, нещо гъвкаво, нещо дистанционно. С 3 малки деца на 3,5, близнаците и на 6,5 баткото, не можех да си представя как ще се върна отново и ще прекарвам по 10-12 часа на работа. Все пак такава ми е професията и аз и знаех, че ще бъде трудно. И в един момент първо проверих за различни магистратури, след това реших, че това не е за мен, че искам нещо по-бързо, нещо, което да ми даде реални бързи знания, за да мога по-бързо да започна да си търся работа. И така попаднах на Explora. В момента, в който разбрах, те пускаха за първи път тяхната програма, цялостна програма по дигитален маркетинг, вече бях решила, че искам да уча това. Защото знаех, че ще бъде нещо бързо и че ще мога веднага да започна да прилагам или поне да си търся работа или стаж. Половин година, това беше цяла зима, абсолютно всяка седмица имахме нов модул. Съчетавах грижата за децата с слушането на лекции, защото аз повече слушах. И чак когато те заспят, съответно сядах на спокойствие да изгледам записите. И в рамките на тази половин година успях почти всичко, което чух, реално да приложа. Огромна част от нещата, които научих, вече използвах в моя личен блог. Едно от нещата, които веднага харесах, беше имейл маркетинга. И като разбрах, че има такова нещо, аз наистина не бях наясно, за първи път чувах, веднага започнах мой бюлетин, който поддържам и до ден днешен. Мога да кажа, че завършването на тази цялостна програма буквално промени живота ми, защото успях вече да не съм просто майка с отдадена на 3-те си деца. Успях да си намеря работа и то точно такава, каквато исках. Гъвкава, почасова, нещо, което със сигурност нямаше да се случи, ако не бях положила усилия. Успявам да се грижа за децата, да бъда на разположение тогава, когато те имат нужда от мен, а пък останалото време при едно добро планиране и организиране да свършвам и моите неща, да поддържам блога си, който много се радвам, че не успях да изоставя, намирам време за него и да работя. В момента работя за една малка компания почасово, отговарям за социалните мрежи, правя интервюта, помагам с имейл бюлетин и реално използвам умения от основната ми професия и това, което учих през изминалата половин година.